Здравейте, уважаеми зрители. Разговаряме с кмета на община Калояново Георги Георгиев. Господин Георгиев, първи и най-важен въпрос. Има ли хора, които са със съмнение за коронавирус на територията на общината, която управлявате? Здравейте. Хора със съмнение за коронавирус на територията на община Калояново няма. Има хора под карантина, такива, които са прибрали от чужбина в 4 от населените места на общината. Колко са тези хора и можем ли съответно да кажем в кои населени места, по колко човека са? 28 общо са хората, които са прибрали от чужбина, пак повтарям. Това са в селата Чернозем, Бегово, Долна Махала, Житница и Калояново. Във връзка с това, че няколко пъти вече пишем за хора от общините, които под Балкански новинар отразява, нарушават карантинния срок и си позволяват да излизат, във вашата община има ли такива недобросъвестни граждани? Мога да кажа, че не, няма. Единственото, което е някой от хората под карантина да ни вдигнат телефона при обаждане от страна на полицията. Полицията, тъй като работим съвместно много добре с РПУ Хисар, в частност с полицейски участък Калояново, държим връзка и за момента хората са дисциплинирани и спазват указанията. Добро сътрудничество, разбираме, между местна власт и полиция. Сътрудничате ли си и в това да помагате на възрастните хора, когато трябва да им се купат лекарства, да им се доставят храни, за да не излизат? Абсолютно сътрудничество си. Работата между местната власт, полицията, съответно и областна администрация като областни кризисен щаб е на ниво. Сътрудничество си, разбира се, с хора в нужда, стари хора, за закупване на лекарства, за каквото имат като необходимост. Когато някой не се обади, съответно имат нужда от помощ. А обаждат ли ви се много възрастни хора в тази връзка? В интерес на истината не. Обаждат се предимно, за да попитат нещо. Но не е да им се свърши някаква работа. От страна на полицията ще закупим високопроходим автомобил за общинска администрация. Гласувано е на общински съвет с бюджета, така че той ще бъде ползван и от полицията, и от община Калояново съответно. Той е за община Калояново, за да можем да стигнем до... Близките високите местности. Да, надпис Топой, отдих и светлина съответно. Кога ще бъде закупен този автомобил? Това е важно. Автомобил ще бъде закупен до края на тази седмица. И ще бъде ползван от общината и от полицията. Да, когато поискат полицията, е на разположение. Господин Георгиев, вие сте председател на кризисния общински щаб. Пуснахте вече няколко заповеди, съобразени с националния и областния кризисен щаб. Спазват ли вашите служители и жителите на общината, която управлявате, всички предписания? Да, смело мога да кажа, че за момента не сме видели проблем. Дай Боже да не видиме. Хората са дисциплинирани. Каквото им е казано, това се спазва. Да, винаги може би ще има случаи за недисциплинираност. Не е всякъде всичко перфектно, но смело твърдя, че да, спазват указанията, които са от националния щаб, съответно областния и нашия общинският. Гражданите, които имат нужда от някакви документи, имат ли достъп до сградата на администрацията? Да. Значи първият етаж се намира звено приходи за данъците, данъчното. Също така и е фронт офис, където хората могат да влизат по един в фронт офиса и данъчното съответно, като се контролира това през дежурните по ОБС. Когато имат нужда от някакви други документи до втория, третия етаж, това става с говорени по телефона, съответно дали имат среща с някой от специалистите и просто има пропускателен режим в сградата на общинска администрация. В община Калояново има немалък брой роми. Казвам това не за да ги обидя, защото голяма част от тях сега се връщат от чужбина, тъй като работят зад граница. И знаем, че това е етноса, който не спазва кой знае какви хигиенични условия. Тук има ли проблеми? Ромите нарушават ли предписанията? Не. Не мога да кажа. При нас в махалите, така се изразя и аз, нямаме проблем, дисциплинирани са. Също така мога да твърда, че в по-голямата част, доста по-голямата част, те са и така с добри хигиенни навици. Господин Георгиев, затворени ли са всички заведения на територията на община Калояново? Извършили ли сте проверка? Извършена проверка, абсолютно всички заведения са затворени. А останалите фирми работят ли? Да. Фирми, които се занимават с дадено производство или с резервни части, работят, но няма клиенти. Те си произвеждат нещо, няма текучество на хора да влизат и да излизат вътре в дворовете на фирмите или да има стълкновение от хора. Няма търговия към момента. Да.
тези фирми обезпечили ли са с маски и с костюми работниците си, за да ги предпазят? Обезпечени са с маски, дезинфектанти съответно, всички, които работят на територията на община Калояново, включително и магазините за хранителни стоки, сме минали, раздали сме им дезинфектант, каквото сме имали, каквото им е необходимо. Да ви попитам за нещо друго, защото и на мен, включително като журналист, вече темата за коронавируса, колкото е да е опасна, започна да ми омръзва. Последното интервю, което правихме преди време с вас, говорихме за един мащабен проект, който ще ремонтира пътища, доколко си спомням, Дългополе, Ръжово, да, Ръжово Конаре. Този проект беше за 6 милиона и половина лева и 700 хиляди лева. Докъде стигна реализацията на този проект? Януари месец беше открита линия, т.е. площадка, така че проектът започна официално. В момента съответно не се работи, защото както и времето, така и самата кризисна обстановка не позволява това се случи, но проектът върви, действа, работи. Това е много важно за община Калояново. Хайде пак да припомним какво точно, какъв ремонт включваше този проект. Рехабилитация на пътищата за Дългополе, през Дългополе съответно, пътя, така наречен, така го казвам, околовръстен от Дългополе към Ръжево Конаре и също така от гара Калояново, Ръжево Конаре, пътя за самата гара, достъпа до гарата е ЖП гарата, и той беше включен в него. Това са три пътя. Кога трябва да бъде свършен този проект, ако всичко върви в рамките на нормалното, разбира се? Когато е в рамките на нормалното, срока на проекта е 240 дни, от януари месец, 8 месеца, т.е. остават 6 месеца за приключване на проекта. И ще се радват хората на нов път, на чисто нов път. Да, да, да. Един въпрос, който аз бях поставила и на предишния кмет, и който знам, че не зависи от кмета на общината, но има ли някаква вероятност тази година да се кандидатства за канализация на Калояново? Много интересен въпрос и важен въпрос. Да, тази година го имахме на предвид. Случиха се така тези неща с коронавируса, които не са приятни. И мисля, че може да кандидатстваме било то по ПУДОС, било то по околна среда за канализация на населеното място Калояново и още две или три населени места. Големите села имате предвид. Да. В Ръжево Конаре до изграждане, в Житница до изграждане на канализационен колектор и Дългополе. Като населено място. Поле или водопровод, или канализация. Нещо свързано с ВИК. Вашите служители и вие имате ли готовност да кандидатствате по тези проекти? Много е важно за населените места. Страшно важно за населените места. Имаме готовност, ще правя всичко възможно, когато бъдат отворени мерките, ние да сме готови за кандидатстване. Господин Георгиев, продължава ли да има проблеми с сметоизвозването и сметосъбирането? Доколко си спомням, лятото имаше такива проблеми, колите минаваха по-рядко, едната кола беше счупена и така нататък. Точно така. За момента не, няма проблеми с сметоизвозването, сметопочистването. По график се движат колите? Се движат колите, няма проблем, дано и занапред да бъде така. Ние съответно сме взели мерки, които зависят и от нас. Ще закупим едно камионче, което да може да почистваме шумата, зеления отпадък от хората. Ще запознаем хората, когато това стане факт, как да си изхвърлят зеления отпадък, кога ще минава това камионче, за да бъде изхвърлен. И съответно другия камион, който сме закупили от отчисленията от РИОСВ, специализиран автомобил за сметоизвозване, той пък ще работи, за да прекара този зелен отпадък и тези кофи, които ще се хвърля той, в депо за растителни отпадъци. За да не се претоварват кофите за смет, да. Това да не се претоварят кофите за смет, да не плащаме излишно на депото на килограм. Вие возите бокулците, отпадъците в Карлово? Да, тук не е най-близко и съответно най-изгодно. Последно да ви помоля заедно да призовем жителите на община Калояново отново да спазват карантинните мерки, да спазват предписанията на щаба, защото положението наистина е сериозно и опасно. И само ако всички заедно спазваме тези предписания, тогава можем по възможно най-лекия начин да излезем от тази кризисна ситуация. Абсолютно да. Призовавам нашите съграждани да спазват това, което се казва, което излиза от нас, що ми излиза от общината, това е казано на национално ниво, на областно ниво. Ще бъде хубаво да спазват тези неща, за да може в най-скоро време да мине, да се успокоим и да си започнем на ново живота по-спокойно, да си гледаме работата и всичко да бъде наред.